Петър Низамов. Перът е обвинен за хулиганство и причиняване на лека телесна повреда. Днес обжалва мярката си за неотклонение пред окръжен съд Пловдив. Районен съд Асеновград му наложи мярка за държане по стража за това, че по време на мащабния протест в Асеновград на 2 юли удари телевизионен оператор. Той бе заловен в Бургас и задържан в ареста. Нека видим кадрите, които нашата камера засне на въпросния 2 юли и всеки сам си направи изводите за инцидента. Не, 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 не